Здравей, Саша, аз върште работа. Разбирате? Айде. Сега слушай. Който разгарен отгъра си е гони. Който е бил удара си е гони. И състава. И състава тука. Който е стрелял, отива в тази група. Вие стрелят и отивате в другата. След като си стрелите топка. И останалите отивате там без топка. Една дилема ли на своя вага да спи, да ви сте при мен? Що си дилема, че като отива капта? Да, значи като разгараш си гониш. Не, не, аз си го дръпна да спи човек, защото... Не! На пробията ще има фалса. Да, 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 кой е тука? Мишо! Тука си! Готови! Върху! Рико, това е несериозно! Натисни я тази топка, хубав удар! Готови! Бързо! Стреляй! Да, и аз тук потекщам. Малките, заставете отзад, само ги връщат. Ай, дори! Тата Жорка, там! Не, там, там, не, там. Ами тук, що сме това? Век се ме мълташ, залия тази шапка, бе, уче! Даже ти си! Мартине, отиваш там. Не, отиваш там. Другата го. Който е бил? Това човек, който стреля, идва тук! Разбирате ли? Ти си добре, ти си там. Бързо! Абе, Круме! Даваш пас и чакаш, какво чакаш, бе? Тука, тръгваш. Тука, тука, тука ела! Тука ела! И даже на... Тръгвай! Това ще му това ще Алекс, тука! А ти... Не мога да повеш е така, мокро! Е, отсреща. Срещу положено отиват. Не там! Какво са в губия и мога тренира заради теб? Тръгвай! Тръгвай! Дай му я! Бързо бе, човек! Не я чакай! Не я чакай! Тръгваш към топката, докато не мога подадеш! Не я чакай! Долу, момчето, ляво! Готово ли? Тръгвай! Бързо! Абе, Сураков, това пас ли е, бе? Това пас ли е, бе, че? Кога ще стигне тази топка на мазда? Мишо! Мишо! Готови! Това, който подаш, там идваш. Скоро! Дай му по-далече, бе, човек. Дай му по-далече. Извън пенала, е там някъде към пустата му да е. Ей, силен пас искам! Стига с тия пилешки пасове! Никъде как отдаваш, момче. Боли как отдаваш, натисни му я. Бързо, към нея! Стреляй! Как готови? Тръгвай към нея бързо! Нико, дай му извън това бе, човек! Не можеш ли да ми убедеш, че е тук, виж? Ето, ето тук, да отвънка! Тръгвай! Какво правите, бе? Какво правите, бе?
Чакай, има сигнал. Къде тръгнах? Въпросът е едновременно да стане това разминаването. Готови? Бегай там! Е, там трябва да стане ъгъла. Момчета! Стекли се! Момчета! Вие чухте ли какво ви се каза? Айде слушайте си умните глави вече. Е, от тук си тръгвам. На скорост! Аре да видя! Остра! Тръгвай! Така! Право е това е! Е, това искам да видя, но още по-голема скорост. Ето, показвам. Готови ли сте? Аре! Аре, чешко, не потажа! Сигнал чува! Тръгвай! Са след малко отивате на бягане, суха тренировка. Суха! Готови! Скорост! Така! Готови! Готови! Скорост! Остра топка! Глед, какво правиш там? Само глед, какво правиш! Дай му срещу него, човек! Готови! Стреляй! Готов, чакай! Топката върви към тебе, ти се чуеш какво става? Скоро, бе, момче! Трима ли се поди сега тъщата? Не мога. Така, ударното! По-нецветно. Е, за това е по фама. Една да кажеш, другия къде отива. Координация. Готови! Бързо! Дай къде я даваш. Света! Дай къде я даваш. Браво, Дими! Стреляй! Айде, де, айде, пустриш ние от въздуха, де! Напистия! Готови! Тръгвай! Не, аз ще го върна, не знам къде. Това е идеята да не се сплъцате! Да. Какво стана сега пак? Диме го носи! Хайде, Боги! Готови! Бързо! Стреляй! Марто, тази вътрешен, що ме близко? Къде си, Иване? Ето! Така, бързо! Готови! Скорост! На скорост! Тръгвай! Удар оттам! Много изборен са удар, Мишо! Стегнат удар! Готови! Тръгвай! Бързо, точно! Не е добре топ пас, Ники! Топ пас е във вратара! Готови! Скорост! Удар! Вътреше! Махай се оттам! Готови! Скорост! Добре! Тъч! Мартири, като генерален директор минаваш. Готови! Тръгвай! Тръгвай, бе, човек! Бързо! А, така! Добре! Браво! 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 Готови! Готови! Остра! Остра! Глей, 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 готови! Някой други ти подаде! Остра! Тръгвай!
Баш така! Удар! Тука имате остра омекопяваш пас! Хайде! Готови! Удар! Изпърваши го това да го дигнеш във въздух. Готови! На правото място паса. Удар! Е, Мишане, пробвайте левия крак, бе, човек! Бърз удар! Остра! Некъде му оттаваш, бе, човече! Васко, какво правиш, бе? Искаш да го трепаш ли, какво? То вратар трябва да го изнесе! Той ги ме ги изнася, между другото. Ги бах. И прав е. И лошото е, че няма фал. Като го дигне на 2 метра и няма фал. А това го има на матч. Това е най-лошото. Па после ние може да си говорим да се пазат, да не се пазат. Като го дигнеш, защото и това е. Тук проблема вече е на нападател. Не е на врата. Се учи да се пазят. Бързо! Отчакаш ме, човек, да затворят магазините ли? Бей от там пъти, бе! Бей, само през средата минаваш! Крумче, остър пас! Тъч! Бей от там! Тичай! Абе, ти усещаш ли, че трябва да дадеш леко? Усещаш ли го това? Като не го усещаш, как да те научиш? Бързо!